65 училища във Варненска област днес възобновяват присъственото обучение. При какви мерки ще се случва това? Включваме и Рудан Фотев с подробностите. Данчо, здравей! Добро утро от Варна. Намирам се пред училище Климент Охридски, едно от най-големите в града. Децата вече започнаха да влизат тук. А при мен е Антоанета Александрова, която е родител на дете от трети клас. Дъщеричката ви вече влезе вътре. Очевидно сте дали съгласието си за тестването. Да, здравейте на всички. Аз съм от тези, които са дали съгласието си, защото смятам, че трябва да се върна децата към някакъв нормален ритъм. Освен това, искам да похваля нашето училище за много добрата организация, въпреки че самите те все още не са наясно с цялата методика на това как ще се взима тестовете, след колко време излизат резултатите. Така или иначе, ние чакаме резултати, ще изчакаме още малко, няма нищо страшно, просто призовавам всички родители, които все още се колебаят, направете го, защото аз виждам и децата колко много се радва да се върнат в училище, за съжаление не са чак толкова много, но надяваме се, че след следващата седмица ще се регулират и малко повече интерес ще има по отношение на това. Нищо страшно няма. Добре, благодаря ви. Да. Сега тук при мен е и Петко Петков, директор на училището. Господин Петков, говорихме по-рано, трябваше 17 паралелки да се върнат в клас от 21, обаче се оказа, че са по-малко. Каква е ситуацията към момента? Добро утро на всички. Ситуацията е с още 5 паралелки по-малко, поради две причини. Декларации за отказ от тестване на родители, които явно не са разбрали част от тях под какво се подписват, и в 3 паралелки липса на доброволци, които да помогнат за тестването на децата. Учителите сами няма да могат да се справят. В това беше категоричен и министъра на образованието, в това и аз съм категоричен. Освен това, част от учителите, разбира се, не желаят по различни причини, най-вече медицински, да извършват самото тестване. Но като цяло съм убеден, че днес поставяме едно начало, което ще покаже какво сме направили както трябва, какво трябва да се подобри, и за следващото тестване вече паралелките да бъдат доста повече, децата да бъдат повече, да преодолеем и страха в обществото и от родителите, защото наистина за най-малките присъственото обучение е безалтернативно. Добре, благодаря ви за тази информация. Това е за сега от тук. Колеги, отново към вас. Рудане, благодарим ти. Видяхме, че почти половината паралелки в това училище, някои от родителите не са разбрали под какво се подписва, това каза директорът на въпросното училище. Странно наистина, при положение, че говорим от така от дни вече, да не кажем повече, може би 10 дни говорим по тази тема, но неразбори ще има.